И така имаме числото 35. Цифрата на десетиците е 3. Тоест тя представя 30 или 3 десетици. Една десетица, втора група от 10, трета група от 10. И освен това цифрата на единиците е 5. Тоест тя представя 5 единици. Виждаме ги ето тук. 1, 2, 3, 4, 5. Сега искаме към това 35 или към тези 3 десетици и 5 единици да прибавим 6. 6 единици. Цифрата на единиците е 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Съветвам те да спреш видеото и да се опиташ да събереш 35 и 6. Сега нека помислим. Ще започна с единиците. Имаме 5 единици и искаме да прибавим 6 единици. Колко ще правят заедно? 5 единици плюс 6 единици, това е равно на 11 единици. И все още имам 3 десетици, така че бих могла да кажа, че имам 3 десетици и 11 единици. 3 десетици записвам плюс 11 единици. Сега тук се получи малка трудност, защото не можем да запишем двуцифрено число в реда на единиците или в който и да е друг ред. Не можем, защото не търсим нещо като 311. Търсим 3 десетици и 11 единици. Но как да го запиша или как да направя нещата така, че да имам едноцифрено число тук? Да имам 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 или 9 тук вместо двуцифреното число 11. Мога да пренеса. Мога да кажа, имам достатъчно единици тук, за да направя една група от 10. Мога да взема 10 от единиците, нека да взема тези 10, ето тези, и да направя от тях нова група от 10. И така, една нова група от 10 ето тук. Сега да обясня какво направих. Просто взех тези 10 единици и ги подредих една до друга. Превърна ги в тази нова десетица, която пренесох при десетиците. Какво получаваме? Когато пренесеш по този начин, получаваш 1, 2, 3, 4 десетици. 4 десетици. И колко единици остават сега? 4 десетици плюс пренесох всички тези 10 единици и това, което ми остана е тази една единица тук. Следователно мога да запиша 4 десетици плюс една единица. Още веднъж, 3 десетици и 11 единици, това е същото като 4 десетици и 1 единица. И това можем да запишем тук. Ще го запишем като 1 единица и 4 десетици. Но как може да се получи този резултат, без да рисуваме всичко това? И да пренасеме. Всъщност, как да пресметнеш на ум по друг начин? Може да си кажеш... 5 плюс 6, това са 11 единици. Но не мога да запиша 11 в реда на единиците. Тогава си казваш, все едно, че имам една десетица плюс една единица. Една десетица плюс една единица. Знаеш, че 5 плюс 6 е 11. Пренасяш едно и всъщност си казваш, 5 плюс 6 е една десетица плюс една единица. Или 11, числото, което е тук. Така че ако трябваше да запиша числото 11, числото 11 има цифра на десетиците 1 и цифра на единиците 1, т.е. то е равно на една десетица плюс една единица. Просто казваш 5 плюс 6 е 11, което е същото като една десетица и една единица. И после събираш всички десетици заедно. Една десетица плюс още 3 десетици прави 4 десетици. Но наистина искам да разбереш какво точно става. Не само да казваш, да, 5 плюс 6 е 11, значи ще запиша 1 за единиците тук. И едно за десетиците тук. Правиш това, защото пренасяш. Пренасяш тази десетица. Казваш, мога да взема 10 от тези единици и да ги сложа в нова група от 10, в нова десетица. И тогава ще ми остане само една единица. Една единица, защото току-що превърнах всички останали единици в нова група от 10.